Много по-добре, човек. Много по-добре. Снимките не е същото. Мърдай малко краката, той но и. Само като снимаш. После ще се чува. Дай! Ай сега краката. Ай сега стегни. Заводи! Върти се малко така от тук, от там. Зумле, мумле. Зума има тежката дума. Я само глупости, бе. Едно нещо сериозно не мога да направим. Сега нали ще ги станем европейски шампиони, де? За йога, бе. А? За йога. Още малко трябва да паднеш обаче. Не си достатъчно релефен. Покръстай го нещо. Изкарвай другия крак напред. Да, то назад, така. Да се стега задното. Няма време. Да, ама трябва повечко. Малко повече аеробика, малко повече. Ама ще ги биеш със сигурност, де. Те са бати тапанарите. Така добре, едно време беше толкова пълен. Да, поне има от всичко по-малко или по... Нищо не в повече. Краката сте по-добре. Да, така е добре. Това е добре. Наблягай на тая. Добре, сега нещо последно за посеруза. Това е за ход с нещо. Зума да го пускам ли? Аре бе, стига, дай, спирай. Ай, стоп. Пълен тъшак.